И здравейте хора, аз съм Firefox BG, до мен е Avatar 69 и днес ще играем Outlast. Втори епизод. Да, втори епизод. И миналия филнихме малко, защото почти не се чухме. Да. Но сега ще оправим това. Да, в този епизод, в смисъл не в епизода, в играта нещо се е бъгнало и се е върнало по-назад. Да. Ама нищо. Не пречи. Сега не знам пак да... Interesting. Ето не бяхме стигнали до тук и без това. В смисъл вече бяхме нормални карти. Това не защо е по-хубаво сега даже. Кое? Защото не го показват и на клипа. Да. Инфо за картата. Тук батерийки нямаш ли нещо? Има компютър за него. Добре, сега почти съм сигурен, че ето тук имаше батерии. Тук. Ама сега ги няма. Но то сега ще трябва да такова се. Да. А сега не да спомняш. Страх ли ви телевизора? Сега тук трябва да снимам. Дмитрий! Много си хубаво е. Много си хубаво. Махай се, бе. Циганен къв. Между другото сега, на къде бях? Яс. Ей тук, да. Да, но тук излезе. Не, аз сега насам ли бях? Не за човек. Разумни. Опа. Аре бе! Купиш там горе. Колко време сме такова ли? От камерата? Абе не че не на камера. Ето. С кръпиш. Hello? Witness. Какво значи? Witness не знам какво значи. Тук да не ми скочи нещо. Батерия. Що пък не да има глава и ръка в туалетното? Някой си има такива странни хоби. Много хубаво ходят. Да. Да задържаш щастие на хора. Що пък не? Ето тук си се складирали месо. Да си ги държаш като си свинско и после да си ги батерия. Какво бе? Кой те позволя да ми тръшкаш вратата? Ела ми бе! Не дей, че ще убий. Тук сега дебели идваш, нали? И трябва да се скриеш от един шкаф. Да, знам. Затвори вратата, бе, тук. Свърши. Сега, че Фестър спира тока. Спряха ми тока. Спрях ли ти тока? Да. Криси се отвори. Не! Добре. Сега отвориш без да искаш. Рипчо, не. И по-добре написай нищо. Няма. Бъди, това трябва да се снима. Толкова е дебело. Гледай. Вижте му го да вижте. Ето не мога да го покажа. Гледай. Малко екса. Да, бе, сега. Гледай. Вижте му го за. Гледай. Гледай. Вижте. Само коста. Фауникални. Бомба. Фауникални. Колко си уникални напред. Аре бе, махай се да си отивам вкъщи. Бати дебеля. Може да се омрани през този час. Сега още няма да си. Но вече ще. Аз ще се пръвти цялата игра. Да, но. В смисъл, винаги ще снимаме двамата. Да, но. Какво да но? Тук са туалет. Какво да но, бе? Дето са. Майко, това ми е най-трудната част на мене. Да, знам, тук най-много го мразя. Защото ми е трудно. И играем на хард на всичко.
Я го включи на много. Добре, бе. Или пък Само не. за тук. Той изи няма. От. Бог. Какво е ти? Най-трудно. Качва на най-трудно. Да, бе, си. Айде, Аре, бе, не мога да взема. сега. Иди да покажа, защо процента никой не ще чете това дългото. Не знам, ама... Кой ти иска? Hello, motherfucker. Хора, надявам се да мога да събера до този клип 20 или 30 харесвания, защото защото все пак снимам от вчера, така че Моля те за... Иди! тук наистина е най-трудната част от. Не най-трудната, ама най-гадата. Тук е доста трудно. Защото трябва да бяга да е такова. Ей, чуй сега, въобще не ми са такова. Те са, аз първо забравих къде е последния генератор. Ай, тръгай, какво ти вика? То ще върне при генератора и без. Ма ще умре 100 на 100. Да. Аре бе, качвай се. Добре, сега пак не мога да се качи леко. Клипа дали е справ? Сигурно. Не се знае. Да, го първа, къде трябваше да се крия тук? В един... Не, е тук отзаде. Шкафовете. Отваряш ли? Затвори вратата. Добре, отваряш. Затвори вратата. И сега. И сега вече като такова ме първия, това почва да нагони. Батерик. Го, бързо! Къде са, бързо? Махай си ръката от мишката. Махни камерата, няма смисъл да подвиж батерия. Направо се тресе, пак ти дебеля. То това не е дебил. Не знам, ама се тресе пак. Hello. И се надявам да стигна някъде поне 1000 съставя. 100. Не за повече. Не за напред, не се знам. Искам още там. Аз си направих това вчера все пак. Аз ти го направих. Вече съм качил. Ето го. Вече съм качил 5 клипа за един ден. Мисъл не е за един, а... Не, ти по цял ден като играм. Вчера 3, а днес 2. Не си знае, може и още епизоди да направим, нали? Хайде спрем тук и да сейфаме, а? Аре. Абе, не бе. Е тук. Излез направо. И клипа спрямо ли? Не. Охо, тук. Една минута. Хора, това беше от клипа и чао до другия.